И здравейте, приятели! Аз съм EDBG и искам да ви кажа нещо много важно. С Кръстно 8 и Венката Геймплей TV реши... Опа, остава тук. Това беше пък. Решихме да направим така. С който иска да играе с нас на Майнкрафт, да остави долу в коментарите скайпа си и в сервер, който иска да играе. Искам да ви кажа само да не е за премиум аккаунт. Друго е, че си стеглихме Майнкрафт. Ето го. Ето. Така. И това е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте го и споделяйте с приятели. Аз бях EDBG и до виждане!